Здравейте, вие сте със социална мрежа, аз съм Милена Янинска. Ако не сте забелязали, вали и резултатът не закъснява. Столицата започна да се наводнява и да прелива от най-неочаквани места. Снимката на този водопад е направена пред банка на Лъвов мост. Вижте и кадри от Софийското метро. И това е само началото, защото през следващата седмица дъждовете няма да спрат. Очакваме да прелеят моловете, градския транспорт и други важни места за обществено ползване. Докато някога отново изгрее слънце, ви препоръчвам три неща. Гумени ботуши, дъждобрани и социална мрежа. Започваме. В социална мрежа очаквайте. Вихра Петрова изненада всички с първата си книга «Създай се отново, как да преодолеете раздялата». Според журналистката с този проблем се е сблъсквал всеки, но често мълчим, срамуваме се и го замитаме под чергата. Вихра споделя опита си как да излезем от разрухата и самосъжалението. Изследвания показват, че процентът на смъртните случаи с шофьори над 65 години е в пъти по-висок от средния. Друга рискова група са водачите под 25 години с малък стаж на пътя. Трябва ли да се въведат специални регламенти и изисквания към тях, без да се създава дискриминационно отношение? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Създай се отново как да преодолеете раздялата. Така се казва първата книга на Вихра Петрова, журналист, телевизионен водещ и пиар. Има ли живот след любовта? Как се преживяват разделите и кой си след като излезеш от бурята? Тези и още въпроси ще ви задам. Добре дошла. Добре, заварила. Много ми е приятно да съм твой гост. Може ли на ти? Ми да може. Си, да си говорим на вие, да, толкова официално. Ще си говорим за нещо, което засяга наистина страшно много хора. А ние хората всъщност сме, ние сме еднакви. Ние сме, всички страдаме, всички изпитваме любов, всички изпитваме разочарование, когато някой направи нещо, което не сме очаквали. Така че ние сме еднакви. Така че си приличка. Да. Всеки, между другото, всеки като чуе за заглавието, създай се отново как да преодолеем раздял, замръзва и казва. Започва с един такъв по-тъжен глас да говори. Ама няма нищо лошо в това, напротив, трябва много оптимистично да гледаме, защото ето, има някакви стъпки, които съм успяла да науча, да намеря във времето и да ги дам на хората, за да могат да преодоляват по-лесно подобни емоционални състояния. Сега не състояния. Го прави да изглежда по-лесно, отколкото е, моля ти се, сега, защо? Значи, всеки преминава през много сложни неща в живота си, не само раздели, а всяко, не дай си Боже, болест и така нататък. Важно е, ние не можем да избегнем да имаме такива неприятности в живота си. Важно можем. Е да се умеем. Значи, като не се събираш, е естествено и да не се... Викаш, не е това начин. Защо? Защо да не се събираш? Мисля, да не се разделяш. Ама това не е решение, искаш да си живееш сам цял живот ли? Ами ако болката е по-голяма от щастието. А защо смяташ, че няма да го намериш другаде? Ами защото след всяко събиране следва раздяла, нали? Това е една такава закономерност, която... Винаги ли тръгваш с този подход към следваща връзка? Така казват. Ако тръгваш този подход, повярвай ми, ще разделяш завинаги. Ама не прекъсваш. Значи за ако тръгваш с идеята, че всичко хубаво ти предстои, няма да се случват вече такива неща. Както ти казах в гримьорната, трябва да си научим уроците и да си напишем домашните, защото ни връщат на поправителни. Това важи за тебе и за мен. И предполагам за страшно много хора още. По трудния начин ли научи тези правила, ти каза, стъпки, през които по някакъв начин се смила всичко, преработва се и можеш да продължиш напред след това? Да, аз научих по трудния начин, защото съм имала не една болезнени раздели. Всъщност е тази, която всички знаете, най-публичната, но не е най-болезнената. Така ли? Да. Просто е най-публичната. А това пред очите на толкова много хора да ти се случва нещо толкова катарзисно, според мен, живота определящо, не подсилва ли още повече? Ами, сега ще ти кажа, много хора ми казват, сигурно ти е било ужасно кофти, защото все пак си известен човек. И да, развяваха ме насякъде, първи страници и всичко останало. Няма значение. В крайна сметка, когато си избрал да си разпознаваемо лице, да работиш такова нещо, което да те прави разпознаваемо лице, ти трябва да си готов да поемеш и негативите, не само позитивите, защото позитиви има много. Да. От тази гледна точка никога не съм се оплакала и никога не съм се жалвала. Вижте сега, тук разнасят. Еми, разнасят ме, това е мой избор. Точка.
няма какво да се... Това е част от град. Разбира се, не мога да разбера хора, които са решили да са популярни и в един момент, като многострадални геновеви, ама ето те какво написаха за мен. Еми да, отиди да продаваш банички, никой нищо няма да пише за теб. Така. А ти защо реши да напишеш книга? Защото много жени се свързаха през годините с мен. Задаваха ми много въпроси. А в общи линии въпросите бяха генерално еднотипни. И аз започнах да наблюдавам много разпадащи се двойки. Само като казваш еднотипни, дай ми трите най-стандартни въпроси. Например, много са ми споделяли, че са се чувствали вино, че са изпитвали чувство за вина, как да преодолеят чувството за вина, как да преодолеят чувството за страх, чувството за срам. Вина, страх и срам. Али са трите основни емоции, които ни се едни пътстват? От основните, да. Има и други, но това, например, със срама. Аз бях изумен. Защото в малките населени места се оказва, че все още ти лепват етикет мъже и дето я заряса. Или самотна жени, майка, или да, стара мома, те не знам сега. Да, ето такива неща. Което и тези жени започват да изпитват чувство за срам. Отделно чувство за вина, че виждаш ли, тя не е перфектната за него, че трябвало да бъде перфектна домакиня, още да отслабне, да ходи на не знам какви процедури, да научи 15 езика, да практикува 40 професии, за да може да носи повече пари в кашнелито, а той перфектния. И 40 пози от кама сутра да не забравя. Естествено, да. Това е задължително слово. И отделно и нещо друго, страха. Защото когато една жена остане сама, има 1, 2, 3 деца, и тогава в главата й започват да се появяват въпроси. Мисля, ще се оправя ли? Как ще се оправя? Защото да не се лъжим, че много малко български мъже, казвам български, защото в чужбина има определено законодателство, в което мъжете искат издръжката... или не искат. Така, искат да. Или не искат, плащат издръжка. А не казвам, че няма съвестни мъже. Познавам такива, които се грижат перфектно за децата си и евала на тези мъже. Но в по-голяма степен се отказват да дават издръжки или дават минимални издръжки. С много адвокати съм си говорила, за да мога да бъда толкова убедителна в това, което казвам. Но... правят се кампании да имаме повече бебета и така нататък, само че един предходен проблем преди бебетата малко замитаме под чергата. А именно, кой да ги прави тия бебета? Как да ние не можем да живеем заедно. Ние сме отвикнали да живеем заедно. Хората са все по-самотни, не желаят да делят личното си пространство с никого. Имат ли отношение децата към начина, по който се преодолява разделата? Тоест връзка без дете по-лесно ли се преживява след края, отколкото тогава, сега, когато вече има изградено семейство? Когато наистина той е човек, с който се разделяш, го обичаш и имаш отношение към него, дали имаш деца или нямаш деца, в чисто емоционален план не мисля, че има някаква, Бог знае каква разлика. Защото то си те боли така или иначе. Но като имаш деца, тогава отговорността ти е много по-голяма и тогава страхът ти е по-сериозен. От всичките разговори, които съм провела с жени, достигнах до този извод, че този страх ги парализира, смесен с вината, с срама и то става един коктейл, нали, невероятен. В който не можеш да дишиш. В който, да, започваш да си мислиш, сега ще успея ли тия деца да им обръщам достатъчно внимание, да работя, да изкарвам пари, за да мога и да ги гледам. Вече като навлезнат в един етап от живот си, пубертет, там положението пък е тотал щета, както обичам да казвам. Имало ли си проблем с самостоятелното справяне? Ами, виж сега, няма да те лъжа, че в един момент, когато някой остане сам, започваш повече да работиш, започваш да бъдеш доста по-внимателен. Сега, аз винаги съм имала подкрепата, аз имам много здраво семейство и винаги съм имала подкрепата на моето семейство, така че при мен този страх чак толкова не е съществувал, защото не съм била абсолютно сама. Аз съм много благодетелствана в това отношение, благодарение наистина на моите родители, които стоят и са стояли винаги зад гърба ми. Сестра ми, зет ми, така че нали, никога никой няма да ме остави. Но пък наблюденията ми върху жени, които се справят абсолютно сами или родителите им нямат възможност да ги подкрепят или близки роднини, там наистина е страшно.
защото съм виждала жени, които работят на по две, на по три работи, за да могат да си издържат двете деца, трите деца и така нататък. Не всеки се умява много добре да се справи. Аз, например, имам примера на моята, така бих нарекла, приятелка Миглена Ангелова, която знаеш, четири деца. И сме, докато сме работили заедно, аз виждах тя колко много работи и децата някак си почнаха да се отглеждат сами, ние в редакцията, но и тя намираше начини, просто намираш начин. Това е, няма какво да правиш. Това са четири деца. За срама поговорихме, за страха поговорихме, вината. Вината е тази с Кама Сутра позите и за нея поговорихме. Че не си направил достатъчно. Че не си идеална. Да. Че трябва да ти трябва да се развиваш още, ти трябва да не си направил достатъчно. Добре, да, ама в крайна абсурд. Сметка за една раздяла, нали и двамата са? И аз така смятам, че са... Тоест не може да не си допуснал грешка. Разбира се, че си допуснал грешка, но това не ти пречи по-трудно преминаването. Да. Да, допуснал си. Човек си, нали? Нормално е да допуснеш грешка. Защо? От твой отговор към всички тези жени, които са ти писали, е в книгата. Да, така вътре ли? Може съм... ли да я покажем? Разбира се, вътре съм... Добре, че ми казах. Аз щях да си забрави. Вътре съм описала доста... Има и доста ситуации. Разбира се, всички герои са абсолютно анонимни. Никой няма как да разбере за кого става въпрос. А пък и много от тях те не са популярни. Те са просто хора, които съм наблюдавала в годините и съм си така отбелязвала като примери, които искам да дам. Анотацията отзад от Миглена Ангелова, на която страхотно много и благодаря. Миглена все пак е човек, знаете, че ако тя нещо не хареса, няма никога да се навие да пише анотации, рецензии и каквото ще би да е. Затова аз се притеснявах и казвах, може ли да ми прочетеш книгата и ако одобриш и ти хареса да напишеш рецензията. Тя я прочете, каза, че страшно много и харесва. И веднага написа рецензия. Да ни прочетеш едно изречение от тази рецензия или ще те затрудня? Еми, не ми е удобно да се чета за себе. Предположих, си. Предположих, да, в момента, в който те попитах, извикам, това пък е тъпо, тя ще се почувствам удобно. Тук пише хубави работи. Не, аз не, че не мога да си говоря за себе си. Да, и аз ще прочета. По-добре така, наистина. Чакай сега да си харесам така. Пътят, който Вихра описва в книгата си, трябва да бъде извървян от всеки човек, мъж или жена. Това е пътят от жертвата към свободната самостоятелна личност. Аз много се радвам, че Вихра успя да изгради себе си, успя да нарасне ситуациите, в които повечето слаби хора се излежават с години по гръб, жалени от себе подобните. Но най-много се радвам на това, че светлата и добра душа е намерила начин да бъде полезна на хората, които търсят пътя към себе си, към силната си самостоятелна зряла личност и е написала тази книга. Чух я, как го казва, как ги казва тези думи Миглена. Да. Защо си с ябълка на корицата? Ябълката е един символ в различните култури. Той има много послания. Нали, всички свързваме ябълката обикновено с Ева, която се опитва да... Изкушение, грях? Не бих казала грях. Познанието не е грях. Познанието да можеш да преминаваш през ситуации, да излезеш извън зоната си на комфорт, защото Ева реално нарушава зоната си на комфорт в името на знанието. Понеже казваш зона на комфорт... Иначе, ако седнете да прочетете в всичките култури, какво означава ябълката, тя носи страшно много послания. Специално тук, наистина, искам да кажа, че трябва да се излезе от стереотипа. Благодаря ти за този въпрос, защото до сега никой не ми зададе въпроса за ябълката на корицата. А тя е червена, ярка и се вижда. Не случайно. Аз съм си решила концепцията на корицата. Не е случайно. И виж, тя е на слънчевия сплит. Смисъл, който се интересува, може да разбере символиката. Както казах, аз съм завършила културология. Център учила съм на какво се... е? Кажи сега за тези, които... Ще четат. Няма да им давам смляна информация, защото хората все по-малко четат, което наистина безкрайно много ме огорчава. Не е ли книгата една смляна информация, да, събрана на твой опит, на опита на други така жени? Така и на много изчетена литература. Аз отзад съм дала списък на
голяма част от книгите, които страшно много ми помогнаха. Аз съм изчела ужасно много литература, не мога цялата да я... Аз трябва да издам ето такъв том, за да опиша всичко, но тези книги, които според мен биха били така, от първа помощ и необходимост. Това исках да те питам, помагат ли според тебе в такива моменти книги? Това помага. Четенето помага. Помага другата гледна точка, която получаваш от книгите, защото иначе зацикляш. Да, когато човек преминава през тежък период в живота си, когато претърпява някаква загуба, не дай си Боже смърт, винаги има период на траур. Да, този период на траур го имаш и след като се разделиш с някой, защото така или иначе някой си тръгва от твоя свят. И той, твоя свят не може да остане същия. И съответно имаш един такъв период. Разговарях с една приятелка, психоложка по този въпрос и казаха, бе, виж какво, може би въобще не е нужно човек да има такъв период на траур и да се тръжка и да се вайка. И според мен трябва да се вземе веднага в ръце и да започне да си строи живота. И да се прави, че нищо не се е случило. И тя ми каза, не, този период на траур е задължителен за психическото ти състояние. Но много е важно да не... Каква да бъде дължината на този период на траур, защото има вероятност да потънеш депресия. А оттам излизането вече е много трудно. Другото, което е много важно, за което говоря в книгата, това е движението. Движението във всички смисли на тази дума. Когато раздвижиш тялото си, раздвижваш живота си. Кажи ми малко повече за пъти от жертвата към самостоятелния човек. Не съм се смятала за жертва. Ами защото, нали... Ми гледна така и се е видяла. Вижте, да, аз не съм се смятала за жертва. Много е глупаво човек да смята... Въобще във всяка ситуация да се приема като жертва. Не, ти не си жертва, ти си един човек, който се учи. Който изпада, живота го поставя в определени ситуации, за да може да се гради, да се самосъздава, все повече и повече да се самосъздава. В крайна сметка ние сме дошли тук на тази земя да се развиваме. Всеки един човек, който ние срещаме, той е наш учител. Без значение дали го харесваме или не. Самосъздава, създай се отново. Тук. Да, непрекъснато трябва да се създаваме. Всеки ден, всеки ден се създаваме. Това значи ли обаче, че след раздяла си унищожен, трябва от пепелта да изградиш нещо? Разбира се, че част нещо от тебе си отива. Нормално е. Как да... Нормално е, няма как. Понеже каза, че най-публичната ти раздяла не е била най-болезнената. Няколко думи за най-болезнената ти има. Не. Преодоляна ли е вече? Това да те питам. За най-болезнената никога няма да говори. Така, добре. Не, тя е преодоляна. Смисъл, то няма нещо, което да не можеш да преодолееш. Но просто аз съм достатъчно вече дала своя дан на жълтата преса и не искам повече. Дала съм си лептът. От периода на траур в депресия, къде е границата и как можем да прескочим? Трябва много да се самонаблюдавате. И не трябва да се изпускате. И най-важното, което е, всичко зависи от вас. Никой не може да ви помогне, ако вие не искате да поемете ръката, която ви се подава. Защото съм виждала жени, които ти се опитваш, разбираш ли, с всички сили да обясняваш, сменяш гледната точка. Стигне до някъде и пак тръгва надолу. Това е, ето и това е въпрос на избор. Имаш характер? Интелект? За да направиш по-добри избор? Вероятно, да. Но според мен най-важно желание. И характер, и просто трябва да имаш желание. Както за всяко нещо в този живот, ти ако нямаш желание, нищо не я направиш. Вярваш ли в любовта все още? О, много! Да! Добре! Да, даже не знам ти дали имаш такъв човек в живота си, аз имам, който... Само като си мислиш за него и ти е хубаво, щастливо, ти е... невероятно се чувстваш. Без значение дали си с него или не. Имам предвид дали си във връзка с него или не. Просто ти изпълва сърцето и така да се чувстваш страшно щастлив. Просто защото го има на този свят.
Е, как да не вярвам в истинската любов? Та се изпитвам непрекъснато. А в тези успешни връзки, които продължават, като по тези снимки с бабата и дядото, които се държат за ръчички и вървят заедно по улицата и си помагат, вярваш ли, че е възможно така да просъществува? Майка ми и баща ми са заедно... Съвремието ни е. Майка ми и баща ми са заедно от 9-ти клас. Абсолютно самодостатъчни са си и те си се разхождат по плажа, двамата говорят си с часове. В моето семейство няма разведени, освен мен. Нали, лелите ми, бабите ми, така всички са били в страхотна хармония. И аз, между другото, изобщо не знаех какво е. За мен това беше много чудо. Не си го допускала като сцена? Не. Въобще, в смисъл, не, въобще не е стояло на дневен ред никога. Не съм знаела какво е. Мои приятели са имали разведени родители и са живяли по някакъв по-друг начин. Но аз винаги съм имала страшно здраво семейство. Даже Миглена Ангелов винаги ми е казвала, на тебе толкова много ти личи, че си дете, което е с много здраво семейство и си много обичано дете. Аз казвам, така. Да. Пожелавам ти една такава връзка, без значение дали в момента я има или не. Да се утвърди. Така. Благодаря и аз ти пожелавам такава връзка. Не знам имаш ли, нямаш ли мъж до себе си, но ако имаш да е такава, ако нямаш да срещнеш такъв. Много, много благодаря. И успех на книгата. Сигурна съм. Накратко ми кажи, имаш ли вече писма от читатели? Имам, да. Какво казват? Имам. Значи, продължават, споделят ми много, много жени. Срещам пак тъжните им истории и се опитвам да бъда достатъчно полезна на тях. Защото знам, когато си в окото на бурята, какво означава това. И то, между другото, изключително успешни и много красиви жени. Много красиви. Ти, ако видиш тази жена, никога няма да кажеш, че някой мъж би му хрумнало. Покажи ми красива жена и ще ти покажа мъж, на който му е писнало от нея. Това от един филм го научи. И си го напомням, да, красотата като най-баналното жена. Нека тя е красива, успешна, умна, въобще всичко. Някакъв шеф на големи фирми и всичко просто. Но... Не е вакцина той... срещу раздел. Еми не, той не е достатъчно съвършен за идеалния. Забавихме новините. Вихра, много ти благодаря за този разговор. И аз благодаря. Уважаеми зрители, новините с Яна Моисеева и после социална мрежа продължава.